Let's go.
Точно да има рожден ден, да са живи и здравия човек, всичко супер. И сега ще ви изпеем няколко чисто нови песни от най-новото нещо, което записваме, казва се Disappointed. И ги почваме и сега. Thank you.
Чарова Пълната. Благодаря. Следващата песен е Казва се Time Control. За всички, които имат часовници, ще могат да контролират времето. Винаги. Ако искаш на нас, ти никой няма да се разсърди, никой няма да напсува. Искаш ли? Не, аз пия вино за сега. Много ти благодаря. Настрой се часовника, ако имаш. 0 часа, 0 часа, 0 часа. Номера е да свършиш, всички заедно ми да свършиш пей. Thank you.
Добре да се нагледа някой. Каза се Уиндъл в Овертон. Те се разстройват китарите на тази песен. По принцип песента действа като охлабител. Херонеска пет пъти кой да се лева. Шест. Извинявам се, че се старвал съм. И става въпрос за един такъв метод за променяне на общественото мнение. Е, направо да се видиш, не ми се говори. Вече има, каза се, Witchcraft. И се прилага за... Няма да казвам, че ви изпех. Thank you.
Ако сте срещали някой път в живота си вещица, те се чувстват. Сега ще ви свирим няколко по-познати песни. We'll be right back.
Много известен DJ сме покани тази вечер. Мистер DJ. Мистер DJ. We'll be right back.
дискотеката започва. Следващата е много тъжна песен. Ще ви помоля да ме извините. Ако искам да извика тянцата за свидетел, само тогава ще повярвам. А после ми кажете, че това на него сте прощали. В този ред на мисли, ако се разрева, може и заради вас да е. Не, от умиление. И не, все пак янцата ще е там. Тек ти на 22, ти знаеш колко тя няма? Да си жив и здрав. Душичка. Не му трябва се обърка. Това е антиката много между. Thank you.
Може да пиеш на ръке с чисто сърце. Почваме с черва, ако искате спираме да свирим само с черва. Само на долика песента да е сирва. Thank you.
Деца вика, със сигурност вече чуй на антипа гласа и почва да се набиваш по-често. Анце, искаш ли да изпееш цялата следваща песен, оля сигурно ще изпиш. Сигурно ще го изчакаме да излезе. Следващата песен се казва... Не, аз се съобщам. Ти се черпи там отзад, каквото си искаш прея, аз само докато те разчита, че ми далек. Калижан 2015. Може да я почвате, когато решите. Готови си. Thank you.
I'm
Ще изсвирам още няколко песни. Как? Което съм... Нещо ти липсва. Танцуйте ли то? Искаш латино песни, те? Той иска латино песни. Испанската може да направи нещо. Значи отпада от обратната испанската ще направи. Няма.
Е, ако ти още те затанцуваш, сега ще направим една песен на Ричи Валенс. Тона. Е, сега вече е време да поканиш на това танц. Thank you.
to biało. Chciała piosenka Iggy Pop. Секунда, две. Няма дявол.
Хубави сте, бедно са красити, браво! Между другото, когато Металика
Now I wanna sniff some glue. But first, I'm gonna immerse some glue.
И е хубаво да дишаш лепило или бронз, вместо да дишаш въздух в Русия. Тук някой път се случва, да, е те. По-здравословно. I'm gonna make you mine.
Endless Vacation и да си ходим всички разни. Как беше? Не очаква на вакансия? Е, между другото, ако ви трябва превод от английски, то с много го знае. Endless Vacation, Тончо, не очаква на вакансия. Има го. Ако сте слушали на времето превод на видеокасетки, не този ги прави. И е този. Апатичният глас, примерно, на челюсти. Мамо, хапаме акула, оле, какво направя животно, ти обидетете, сега, ето се. Ви прави си мешки, къде бъл превежда? Оле, сега, ето вече ми е писал. Те, правим една песен, изтръгаме много здраве на всички, Endless Vacation, много беше готово, ай чао! Oh! Oh! Let's go! Oh! Oh! Oh!
Ти беше